Уважаеми зрители, този уикенд отбора на ЦСКА за пореден път доказа, че заслужено е клубът на българската армия, защото е точно като нея, не може да бие никой. Казвам го с мъка на сърцето, го казвам. Не, аз го казвам с мъка. Аз знам, че трябва да се шегувам, защото това все още работят, още 8 предавания. Казвам го с мъка на сърцето. В събота ЦСКА загуби с 3-1 от Черно море и така кризата в отбора се засили. Сега малко мога да кажа, че ме постопли факта, че Палевски не може да бие етър, нали? Това малко ме... Но така е в България, уважаеми зрители, никой не може да бие никой. За да разберем какво мисли за загубата и ситуацията при червените, поканих легендата на отбора Димитър Пенев. Добър вечер, господин Пенев. Ало? Господин Пенев. Да. Дайте поне веднъж да започнем. Няма да ядем вече агнета. Дайте да започнем поне веднъж разговор. Край, вземете тръде. Айде. Господин Пенев. Точно така, 4 кила дърти панирени, точно така. Да, дайте да започнем да говорим. И 8 кила хески. Здравейте, господин Пенев. Ама косете трябва да нема вози на много. Да. Здравейте, бе! Добър вечер, бе! Шака на Кукубент на обяд. Добър вечер! Трябва да ви кажа добър вечер и вие на мен добър вечер. Може да ми се карат, аз съм четвърти в света и на години съм, да ми държите такъв тон. Може ли такова неуважение? Няма да ви се карам, просто ви Може моля. ли такова неуважение към мен, Димитър Пенев, ти да не съм ти подчинен на тебе? Добър вечер! Добър вечер, Ненчо Балабанов. Не съм Ненчо Балабанов. Аз съм Слави Трифонов, не съм Ненчо Балабанов. Вижте какво, Калин Стърменов. Да. Значи... Калине, виж сега. Калине, нали знаеш, че при мен мисълта изпреварва с няколко месеца времето? Кажи, какво ще правят от септември Инджи Тошко Йорданов, Ивайло Поетчето, Драго Кожената пантера. Кажи за... И оня с книгите Бедников. Добре, кажете сега, защо ЦСКА загуби от Черно море? Аз за това съм ви поканил. Вижте какво, господин Стърменов. Значи всички... Извинявайте, обърках ви, поне се срещам с него повече. Да. Всички загубихме от Черно море тая година. Питайте министър Ангелкова. Да. Между другото, единствените туристи, които тая година се срещнаха с Черно море, бяха футболистите на ЦСКА. Какво да ти кажа, Калине? Още за мача с Черно море ядохме соление. Какво да ви кажа? Ама това е положението, папи Ханс. Това е, няма... Едни се борят за Европа, други за Евроком. Добре. Какво казахте на играчите след матча? След загубата от Черно море, бесен нахлух в съблекалнята. Вие? Точно аз. Стария човек, който вие увиквате. И извиках на играчите. Взимайте си партакешите и се прибирайте вкъщи. Изчакайте малко, не бързайте като пуле пред майка си. И половината се прибраха в Ловеч. Сам, да ти кажа, вижте, Захари Бахаров, мачовете от българското първенство не са като служителите ти. Уредени са. Знам, че те е ядно, това е. Всичко ще бъде наред, Сърменов. Как смятате да преодолеете кризата в ЦСКА? Шоуто му приключва, той за ЦСКА загрижил. Виждете ми. Ще преодолеем кризата, като привлечем нов бразилски вратар. Много е добър в играта с ръце. И кой е този вратар? Мастурбиньо. Кой е вратар? Само те питам. Няма вратар Мастурбиньо. Много е добър с ръце. Няма такъв вратар. Я ми кажи, верно ли новият ти дует с Гъмзата ще се казва Гъмзата и Скръмзата?
Значи, иначе в момента, ако трябва да бъда честен, твоя екип ми напомня на Майкъл Джексън. Разпада се. Ще има ли наказание? Моля? Ванка, донеси вода. Ванка, донеси му вода. Ще му прилушава. Вода. Ще има ли наказание за играчите на ЦСКА? Ще има. Моля? Вече имаше. След днешната тренировка аз събрах играчите и им казах: това е единственото златно нещо, което ще получите тази година, и им направих златен дъжд. Слави! Слави! Аз не мога повярвам, че ги говори. Слави, чакайте. Понеже е ток-шоу, майтапа се. Слави, ти искам да кажа нещо сериозно. Да. Ти пък много ми напомняш на мен самия. Аз ви напомням на вас. Аз на времето направих футболистите ни 4-ти в света, а ти твоите хора от 3 национални телевизии ще ги заведеш 4-та.